В студиото е Елита Димитрова. Добро утро! Добро утро и от мен! Днес можем да ви зарадваме с слънчево и топло време. Температурите ще се повишават за следващите няколко дни. Днес те ще са в интервала между 26 и 31 градуса. В района на София ще бъде около 26 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-исток. Атмосферното налягане е близко до средното за месеца и ще остане без промяна. Чудесно време за почивка и по Черноморието, където през целия ден ще бъде предимно слънчево, с слаб бриз. Температурата на въздуха там ще достигне до 30-31 градуса, а морската вода все още е топла 26-27 градуса. Слънце ще има и в планините. По-късно се очаква временно увеличение на облачността, главно над масивите от Западна и Централна България, но вероятността за валежи е малка. Валежи от дъжд обаче ще има в Европа. Те ще са в северните части на Италия, в източните райони на Франция. Валежи от дъжд има и в прибалтийските страни. Слънчево ще е днес времето над централноевропейските райони. В Испания слънце ще има и при нас на Балканският полуостров. Следващите няколко дни в страната ни, четвъртък, петък, събота, предимно слънчево и топло време. Дневните стойности ще се повишават и в следващите няколко дни очакваме те да са в интервала между 29 и 34 градуса. Това е за сега от мен. Благодаря ти, Лято.